Здравейте, приятели, и добре дошли в днешното видео. Днес ще ви покажа какви неща имам за училище и какво ще сложа в раницата си. Това е раницата ми, тя е тъмносиня, с ето тези цветчета, има отделения за вода. И ми е от миналата година, но не мисля, че ми трябва нова за купуване. Следващото нещо ще ви покажа арт материалите. Ето този скицник. Ето така изглежда. И листата му отвътре са чисто бели. И са дебели. Хубави, качествени листа. Също така имам тези водни боички, които една моя приятелка имаше и на мен много ми харесаха, затова реших да си взема същите. Ето тези две дечетки. Сега да продължаваме към следващото нещо, което е несесерът ми, който изглежда по този начин. А за да разберете какво има в него, гледайте специалното ми видео, в което ви показвам какво имам в несесерът си. Също така имам ето това тефтерче, което е като... Има си самото тефтерче като подвързия и леко се едно блести. Ето така се отрежда, има лепка и така изглежда отвътре. Нормално тефтерче. След това имам ето тези етикети, които са от Jumbo и изглеждат ето така. Има розов, зелен, син и лила. Най-обикновени етикети. Защото не искам да ми стават толкова шарени учебниците. И сега започваме с най-хубавата част – тетрадките. Ето първата е много сладичка от Пепко с котенце. Тя е голям формат и е с квадратчета. Следващата отново е голям формат. Изглежда ето така, много е красива. И тя е с широки редове. След това имаме ето тази. Така изглежда. С маргаритка и тя отново е широки редове. Всичките са 60 листа, а тази от Пепко може би е по-малко. Не, тя е 60 листа. Повтарят ми се, имам повторки на тази с маргаритките и на тази с другото цвете, лилията. И ето такава имам още голям формат с лаленце. И имам още една по математика, която изглежда ето така и е на гъбъл. След това продължаваме с малките тетрадки, които са много сладки. Ето това е първата с котенце. Следващата тетрадка малък формат. Така изглежда. Ето тази розова, също от Пепко. Пише California University. Следващата е ето тази с кученце. Много е сладичко. А тази отново е с кученце. Имам ето тази, която е с цветя. И най-любимата ми и най-сладката тетрадка е ето тази с това русичко котенце. Или оранжево горе-долу. И те всичките тетрадки са с широки редове. Така че, приятели, това беше от мен. Ако ви е харесало видеото, подкрепете ме с едно лайкче и се абонирайте за канала. До нови срещи!